Дарение на дома за деца и младежи с умствена изостаналост и на защитено жилище в село Илаковрът направи американският ротари клуб Медисън със съдействието на свищовските ротарианци. Дарителският акт се прави за 18-та поредна година в рамките на проекта "Влакът на сираците". Дарение за дома за деца и младежи с умствена изостаналост "Надежда", намиращ се в Илаковрът, община Елена, свищовските ротарианци и американският ротари клуб Медисън правят вече за 18-та поредна година. В дома за деца и младежи с умствена изостаналост живеят около 50 деца на възраст от 3 до 20 години. Непосредствено до дома има създадено и защитено жилище, в което живеят 8 младежи, навършили 20 години и излезли от дома. През 1994 година стартира проекта "Влакът на сираците" Медисън, САЩ, и на призива на американските ротарианци за съдействие от българска страна откликва свищовският ротари клуб. Координатор на проекта "Влакът на сираците" Медисън, САЩ за Централна Северна България е Митко Ненков, който е и почетен член на американският ротари клуб. За целта на проекта се правят посещения в домовете и се проучват нуждите на децата, онагледяват се като презентации пред фирми, граждани, училища и ротариански клубове в Америка и от доброволно дарени средства се формират даренията, които всяка година са на различна стойност. На 16 март тази година бе връчено на директорите на дома за деца с умствена изостаналост и на защитено жилище в село Илаковрът поредното дарение от ротарианския проект "Влакът на сираците". Дарението на стойност над 6000 лева бе осъществено отново с логистичната подкрепа на Ротари клуб Свищов и Ротаракт клуб Свищов. Бяха доставени кухненски и битови мебели, маса за тенис, санитарни материали, храни, моторна косачка, компютър, спортни обувки и чехли. Дарението бе връчено от Митко Ненков в присъствието на вице-президента на Ротари клуб Свищов Петър Петров. Младите ротарианци осъществиха контакти с юношите и девойките от защитеното жилище в село Илаковрът и набелязаха перспективни аспекти за подпомагане и сътрудничество.